Трябва да бъда честна, силно впечатлена съм от всички, които се явиха днес. Вярвам, че в България наистина ще има страхотни хора, които да развиват нови технологии и да дадат нов тласък и нова посока за развитие. Впечатли ме много голямата организация. Надявам се този конкурс да продължи да се развива в положителна посока. Както сме го кръстили самото състезание Таланти на бъдещето, такива и ученици видяхме. Те не са, наричат ги деца, те не са никакви деца, те са големи хора с страшен талант, дори някои от тях с много повече способности от нас. Мисля, че това е един страхотен шанс за нас да се развием и да ни помогне да постигнем мечтите си. Вие трябва да сте лъвове. Като някой ви каже не може това да стане, вие трябва да кажете не, мога. Вече съм спокойна за бъдещето на България. След днешното събитие, на което наградихме 20 финалисти в конкурса Таланти на бъдещето, от тук ще излязат бъдещи академици, бъдещи менеджери, дай Боже, хора, които ще променят целия свят. Беше изключително трудно да вземем решение. Вътре в тази стаечка страстите бяха доста горещи. Ако младите хора в България са като вас или ще бъдат като вас, мисля, че след няколко години тази държава ще стане едно по-добро място за живеене. Мисля, че е една чудесна инициатива, която да подкрепи талантите на България. Интервюто ми е много леко, смисъл, то беше като разговор между приятели. Мен доста ми хареса. Много се радвам, че спечелих стипендия от Таланти на бъдещето. Мисля, използвам парите за софтуер и хардуер и да се развивам като програмист. Изключително съм радостен, че спечелих стипендия от Таланти на бъдещето и смятам, че тя наистина ще ми помогне в моето развитие. Радвам се, че такива мероприятия дават шанс на млади ученици да развиват своите умения в по-нататъчен период, бъдещето. И аз ще използвам наградата и аз да развия своите умения.